А сега предстои и среща с още едно чудо, но на художествената гимнастика. Вижте кой ми е на гости. Тя е на 17, но покорява големи върхове. Тя е Стилиана Николова. Новата надежда на българската художествена гимнастика в индивидуалния многобой. Родена е в Кайро в семейството на спортисти. Баща е Илия Дяков, представя България на световното по футбол през 1986 година в Мексико. Страстта към художествената гимнастика наследява от майка си Паулина Дякова. Има ли възраст за световните титли и каква е географията на нейния успех, разказва Стилиана в студиото на тази събота сега. Стилиана Николова е в нашето студио. Много съм щастлива от тази среща. Добро утро, добре дошла. Добро утро, благодаря за поканата. Използвам случая все пак да те поздравя за завоюваните 3 сребърни и 1 бронзов медали на световното по художествена гимнастика тук в София. По този начин ти осигури една от двете квоти за Олимпиадата в Париж през 2024. Желая много успехи и, разбира се, лека подготовка от тук насетне. Това обаче беше твоят дебют на подобен форум. А нека да кажем за нашите зрители, които не са запознати, че всъщност това е отличие след 21 годишна пауза за България в индивидуалния многобой. Последният медал беше извоюван от Симона Пейчева през 2021 в този многобой, нали така? Точно така. Горда ли си със себе си? Да, горда съм, че представих България на такова ниво и че за пореден път доказваме, че българската школа е наистина на едно великолепно и високо ниво. На най-високото ниво е всъщност. Имаше ли напрежение от теб? Как се справи с очакванията? Защото всъщност ти беше сама, имам предвид, един единствен състезател, освен, разбира се, и отборът по художествена гимнастика. Мисля, че ключова роля играеха хората, които бяха до мен, целият екип, които направиха така да не усещам цялото това напрежение и отговорност. Отговорност. Това тежи ли на крехките ти плещи? Тежи, но... По какъв начин го усещаш? Преди състезанието, преди да стъпиш на килима ли? Кога го усещаш най-силно или когато всъщност трябва да излезеш вече, всичко е за теб? Винаги са ме учили, че всяко едно състезание е еднакво, независимо дали е някакво държавно или световно първенство. Всички състезания да ги приемам по един и същи начин. Така че мисля, че подготовката ми беше важна, нали, психически, освен физически. Освен физически. Кои бяха най-големите ти противници там на терена? Гимнастиката в днешно време много се е развила в много държави, така че винаги можем да бъдем изненадани от някой нов. От конкуренцията. От конкуренцията. Да. Иначе, но за момента са много силни и германките, и италианките, и израелките също. Да. Сега, кое състезание беше твоето любимо? С кой уред? С кое най-много се вълнуваш, когато го изпълняваш? Всички съчетания са подбрани така, че да ми харесват. И всичките си ги усещам обаче по различен начин, така че от всяко едно изпитвам удоволствие, когато го играя. Какво ти казаха треньорите след и последното изиграно съчетание? Бяха доволни от мен. Казаха, че съм се борила до края и че си е личал. Много голямо впечатление на мен ми направи какво казва госпожа Иляна Раева. Всъщност тя написа в социалните мрежи: малка кукла, голям боец. Какво ти каза Иляна Раева в лично на теб след представянето? Ами, каза, че много се горде и че е виждала колко съм концентрирана в себе си и как наистина се боря всичко да направя до последно. Откъде идва този характер? Откъде? Не знам, от малко съм си израснала с него, с желание за изява, за победа и за игра. Не се отказваш лесно, това е ясно, и вървиш само напред и нагоре. Вярно ли е, че дори си била болна от COVID и си тренирала в стаята, докато си била в изолация? Да,
когато бях болна, макар и в малкото помещение, успявах да правя някои неща и с уреди. Така, сигурно идва от твоите родители обаче този характер и от възпитанието. Какви съвети получи от твоята майка преди това голямо състезание? Каза ми да не се притеснявам, просто да изляза и да се забавлявам, да си свърша работата и да не се притеснявам. Сега, Стиляна, ние имаме изненада за теб. Ще включим от Кайро твоята майка, Паулина Николова. Добро утро, Паулина, дали се чуваме добре? Добро утро, да, чуваме се идеално. Ето, вече си и виждаме. От кога не сте се виждали с Стиляна? Ами от 2 седмици. Тя си беше почивка след световното. Изкарахме си добре. Така, какво правите обикновено, когато сте заедно и когато тя е в почивка? Когато тя е в почивка, се опитваме да я разнообразим от извън тренировките. Каквото пожелае, това се случва. Обикновено какво пожелава тя? Ами на морето, на всичко, което пожелае. Просто различни са и изискванията. Последно беше от туксор на едни балони. Сега вие с вашия съпруг сте безспорни професионалисти с безспорни постижения, но Стиляна май ви задмина. Колко голяма е вашата гордост всъщност? Гордостта на един родител е винаги огромна, когато детето надминава неговите възможности. В смисъл такъв, ние сме особено горди, защото детето ни надвишава нашите възможности. Какво искате да й кажете сега? Че много я обичаме. И аз вас. Стиляна, ти какво ще кажеш на мама? Много ви обичам и искам да знаете, че независимо, че сме далеч, знам, че винаги сте до мен. Благодаря, мила, това е вярно. Много ви благодаря, Паулина, за това ранно включване от Кайро. Желаем здраве. Продължавайте да я подкрепяте. Свършили сте си прекрасно работата. Ние се гордеем с Стиляна. Благодаря. Стиляна, ти знаеш арабски? Да. Кажи ни добро утро. Как сте? Сабах аль-хайр, амлин и... Ах, че хубаво звучи. Много звучи. Разкажи ни малко за живота си в Кайро. Харесва ли ти там? Там ли е твоя дом? Ами... Дома ми е там, където ми е семейството, обаче напоследък май повече ми харесва живота в България. Защо? По-свободен си да ходиш, можеш да се разходиш сред природата, да отидеш до планината. Някак си там имам чувство, че си задължен навсякъде да ходиш с автомобил. Защото е огромен град и няма как да излежеш, да се разходиш някъде. Имаш ли приятели там? Те знаят ли за твоите успехи? Сигурно знаят, разбира се. Да, имам приятелки. Виждаме се, когато си ходя в Кайро и ме подкрепят винаги. Къде имаш повече приятели? Там или тук? Мисля, че тук са ми повечето. Сега ти принадлежиш, разбира се, на света. Вярно ли е обаче, че искаш да станеш актриса? Да, вярно е. Много ми се иска един ден. Подготвиш ли се? Какво правиш? Ами, не правя нищо сега определено, но мисля след като приключи със спортната си кариера да се запиша в, може би, надвис. Надвис? Добре. На добър час желая и с това, когато му дойде времето. Да. Вярно ли обаче, че си фен на Мохамед Сала? Той всъщност е откритие на твоят баща Илия Дяков. Да, така е. Фен съм на Ливърпул, то заради него. Така. По принцип не гледам много футбол, но е факт, че ги подкрепя. А виждала ли си го наживо, защото той вече наистина направи кариера? Изключителна кариера. Но просто си му фен. На кой друг си фен? В кой друг спорт? Какъв спорт обичаш да гледаш, когато искаш да се разтовариш от... По принцип... Обичам да гледам и фигурно парзаляне. Да. Нямам определен човек, който да наблюдавам, защото това е толкова красив спорт, нали, като нашия, и съм сигурна, че и те толкова много труд полагат за тази красота да изглежда толкова нежно и лесно.
така че и това е един от любимите ми спортове. Много съм щастлива от тази среща. Сега какво ти предстои? Знам, че отиваш на тренировка, след като излезеш от нашето студио. Да, предстои ми подготовка за новия сезон, нови съчетания и... Да. Ами, много хубав ден ти пожелавам. Успешна тренировка. Нямам търпение да се видим отново тук в нашето студио, да се радваме на твоите успехи и на добър час. Благодаря. Благодаря.